А какво ако ти каже, че истинската промяна, която искаш в живота си, няма нищо общо с това, което се случва около теб, ами вътре в теб. И разликата се измерва единствено и само в това как реагираш на различните ситуации. Истинската промяна настъпва, когато ти реагираш различно, дори всичко около теб да изглежда същото. Когато промениш вибрацията си, т.е. начина по който си чувстваш и мислиш, спираш да се интересуваш дали света отвънка отговаря на нея. И точно тогава, парадоксално, всичко около теб започва да се променя. Представи си следната ситуация. Стоиш пред огледало и изражението ти е намусено. И си казваш, няма да се усмихна, докато първо то не се усмихне. И можеш да седиш така и да чакаш вечно. Но ако си кажеш, все ми е едно какво ще направи отражението, аз избирам да се усмихна. И изведнъж отражението също се усмихва. Защото ти се усмихваш. Не защото си го чакал, ами защото ти вече си друг и реагираш по различен начин. И това е тайната на проявлението. Променяш се въпреки огледалото, а не заради него. По същия начин се променяш въпреки света около теб и случващото се. Ами ти как би се държал днес, ако вече беше човекът, който мечтаеш да станеш? Сподели ми долу в коментарите какво би променил в реакциите си още сега. Ако това съдържание ти харесва, последвай ме за още.